Да, договор зависи ли от тази съвместимост или не? Този договор е подписан преди Конституцията на Национална сигурност, който зададе съвместимостта като стъпачна точка. Или след това, ако този договор е подписан преди, това е валиден договор. Ако този договор е подписан след Конституционния съвет по национална сигурност, заявявам най-категорично, Конституционния съвет по национална, за национална сигурност не е изпълнителен орган. Той е съвещателен орган на най-висше държавно ниво. Той може да има становище, той може да дава препоръки, но той не може да задължи никого от администрацията да направи каквото би било. Това е висш политически орган за задаване на стратегически. Благодаря ви.